Неща, които имам, които Бог ме вложил в сърце. Връчва се за това. Здравейте, бати и сестри. Съжалявам за леките забавени. Само да се дам стихчетата. Тая сутрин ще бъда отново малко припрян, защото искам да кажа доста неща, времето не достига. И исках да кажа и друго нещо, преди да започна, че по принцип ще говорим за вечното дърво, вечно зеленото дърво и както се води, както вече казах, вечното дърво, маслината. По принцип по-рано говорихме за Гециманската градина, за Елеонския дом. Искам да кажа, че Бог не ми го е показал или не съм го прочел някъде като обща картина и тъй като времето ми е малко и всяка неделя да казвам по-малко, ами общо дето точно Бог ми дава парче по парче. В смисъл, като говори за Гециманската градина, не съм имал предвид, че мога да направя да говоря и за маслината и то какво има да се каже за едно дърво като маслината. Но в случая маслината се споменава доста пъти в Библията. Още от Ноевия ковчег, където гълъба излита и намира масленово клонче. Впоследствие Моисей, когато говори за обетованата земя, той казва, че тя е богата на маслинови насъждения и на дървета. По принцип маслината не блести с особени качества на външен вид. Т.е. не е висока като кетровите дървета, не е материала, дървения материал от нея, не е ценен като хвойната, няма някакви особени лист. Красота на листата, нейната същност на маслиновото дърво се крие в нейния корен. А именно нейния корен я предпазва в пустинята да успява да оцелее. Докато когато няма дъжд и няма вода наблизо, нейния корен достига до повече от 6 метра и тук си искам да обърна особено внимание. Нямам снимка и не успях да намеря, ще се опитам да го обясня. Нейния корен се състои от три нива. Като основата, че достига повече на хоризонтала, т.е. расте на страни, отколкото толкова на дълбочина и се състои от три основни части. Т.е. едно парче, което се разклонява, по-нагоре второ парче, което се разклонява и трето, преди да се покаже вече на повърхността. Като първите години, преди да почне да се оформя, дори като да се познава отвънка, че е маслина, тя расте на корен, за да може да си осигури храна, т.е. вода, водни запаси. Както казах, тя расте основно на корен и издържа много. Защо е вечно зелено? Както казах, вечно зелено е, издържа много, защото има сведения, че някои дървета, които са останали в маслинови Гециманската градина, са може би на около 2000 години. А средната е продължителност е по принцип около 600 години. И да погледнем един стих от Словото, Псалом 128, трети стих. Това е стих за мъжете в църквата. Жена ти ще бъде като плодовита лоза сред дома ти, чадата ти като маслинови младоци около трапезата ти. Защо е написано маслинови младоци около трапезата ти? Защото маслината се различава с това, че от другите дървета, че избиват издънки от стеблото. Постоянно избиват нови издънки, които да растат. И по принцип, ако не се окастрят, с времето обгражда цялото стебло и буквално в един момент се присаждат към него. Точно за това е така и написано. Маслинови младоци около трапезата ти, тъй като маслината по принцип в Библията символизира и в Израел се приема като символ на, освен на вечния живот, и на семейството. И точно тези младоци, които израстват, имат общ корен. Имат този дълбок корен в земята, ДНК, и символизира точно, че бащата и родът като цяло подхранва духовно
синовете и дъщерите около него. И те израстват като последователи на това потомство. В Римляни 11 глава няма да го търсим, словото няма да се забавим, че няма толкова и време. По принцип апостол Павел говори точно за маслината и обяснява за нея как тя е питомната маслина, как някои колони от питомната маслина бяха отрязани и бяха добавени от дивата маслина, т.е. обяснява, той обяснява там маслината като вид, че маслината е Израел, със своите корени, със своето ДНК и той казва, и ако корена е свят, то такова, такива са и клоните. Т.е. с клоните, коренът на Израел е свят, ще обърнем внимание, аз за това и по-рано говорих основно за корена. И съответно, как се, той обяснява как към питомната маслина се добавят дивата маслина, т.е. ние, и стиха е, и с тях става участник в корена и тластината на маслината. Това е много хубав стих. Тластината на маслината. Ставаме едно цяло. Ние ставаме общо. Точно той обяснява как ние езичниците сме повярвали и сме смятали част от маслината. Но Израел. Кой беше в основата на Израел? Кой създаде Израел? Бог откри пророка Авраам и го използва. И каза, на тебе ще дам, ще създам народ. След това дойде Исак и на него му каза, аз обещах на баща ти, обещавам и на тебе. След това дойде и Яков, т.е. Авраам, Исак и Яков. Впоследствие го има, когато Бог обяснява за себе си, се казва, за да може да се познае откъде е корена, в основата се казва Бог на Авраам, Бог на Исак и Бог на Яков. Амен. Кога се появи дървото, т.е. еврейския народ, кога се появи? От Яков нагоре 12 племена, 12 сина и тяхното потомство създадаха вече клоните, които се разрастваха. Но основата беше Авраам, Исак и Яков. Амен. Точно маслината символизира е тази основа. Че тя в Израел се приема точно е това и това символизира в словото, че трите основни стъпала в корена на маслината, първия, втория и третия, преди да се покаже дървото на пророчността, точно символизират корена в Израел, именно и на еврейския народ, Авраам, Исак и Яков. И много сигурно, братя и сестри, вече се чуят къде ми е насърчителното слово. Това го дава като много хубава информация, която Бог ми я даде и е много ценна. Друга информация, както казах, вечно зелено дърво, казахме за маслината. Но то умира, в крайна сметка. Самата маслина, като се погледне свода на дървото, е чворест. Тоест, на дубки е, в един момент, ако няма дъжд, то изсъква. Ако и корена изсъкне, в един момент дървото умира. На пръв поглед, всеки би си казал, идеално е за горение. Но да видим един стих от словото Йов, 14 глава, 8 и след това е 9 стих. Даже ако коренът му остарее в земята и ако пънът му умре в пръста, точно за маслината се има предвид, понеже дъха на водата, слава на Бога, ето това е основното, дъха, не се казва даже самата вода, но само дъха на водата ще поникне и ще покара клончета като новопосадено. Така сме и ние, брата и сестри. Когато се отдалечим от Бога, по някаква причина се изгубим заради грях или заради нещо друго и си кажем, вече няма връщани, аз бърках, аз съжалявам или каквото и да е оправдание, което дявола слага, ти не ставаш, ти не си достоен. Може да се сети, ето е това, как когато маслината умре и стане корена и сух, засухрен и нищо не става, при появата на дъха на водата, тя се съживява и се появява ново семе за нов живот. Само от дъха, така сме и ние. Изгубени ли сме, дори да паднем и да си кажем, няма надежда, надежда има. Бог я дава, Бог я дал на едно дърво, а колко повече я дава за нас. И ще завърша с един стих, той е Псалом 52, 52 глава, 8 стих. И по принцип с това слово искам и да ви насърча, като завърше. А аз съм като маслина,
която зеленее Божия дом, оплуваван на Божията милост от века до века. Призовавам ви да бъдете като маслина, да зеленеете тук и да сте с Господа от века до века винаги.